Ето потребители на YouTube, аз съм Тексапапката БГ Даун. Днес си играем в School Army. Да, виждате, че имам минимап вече. Преди нямах. Ето я Уитбак. Не знам как се чете. И такова и... Само си го правя. Виждате, аз съм се развил. Как само съм се развил? Чекайте малко. Спам се, няма да приема. Сега ще така ще цъкам. Пад цепата. Да, вижте колко имам. Всеки, няма нищо. Аз ще си го проверявам. И ето този сет ги един вместо да ги даде на един друг, ама аз нали побързах и аз ето така. Няма много да говоря. Добре, преместили са го. Значи тук имаш един. Може малко да чуете майка ми, баща ми, войчо ми, всичките, ама какво се прави? Тройка. Аз ще гледам някакъв подяк. Видях, че той беше. Тоя кит, но фиксал, да. Някакъв такъв сентуя. Ще се забираме за този. Ето той е. Само проверям. Виждате, има ладиатрон. Не знам го той. Детрон, ама това не е. Детрон май, не знам. Виждате, че тя се оставя нещата, ама нещо не ми става. И да. Чайте. Кажете на YouTube. Малко те го написах, ама нищо. Вау. Спринтът е малко. Сега чакайте малко. Предакането. Така. Те младите. Мързимата да мести. Я. Театрон.
Tetron. Spawn. Всяка къде ще съм чак... Той за... Вау. Сигурно за този... Това. За този течър пак ще го ставя в описанието. Да. Краво. Безпечна храна да има. И ето така. Добре, видях, че това вече не е помнят. Ще се изхвърля няколко неща. На диамантите ми трябва. Да. И мисля това да е за клипа. Дано да съм ви харесал. Абонирайте се, харесайте клипа, коментирайте и чао чао до следващия клип.